Историята на Антигона започва много преди самата нея, със съдбата на нейния баща, Ойдип, един от най-трагичните герои в древногръцката митология. Когато Едип се ражда, родителите му, цар Лай и царица Йокаста от Тива, получават ужасно пророчество. Синът им един ден ще убие баща си и ще се ожени за майка си. Ужасени те нареждат детето да бъде изоставено в планината, но пастир го намира и го предава на царското семейство в Коринт. Така Едип израства без да знае истинския си произход. Когато пораства, той чува същото пророчество, но мисли, че се отнася за неговите осиновители. Тогава избягва от Коринт, за да не им навреди. По пътя, на един кръстопът, той влиза в спор с непознат мъж и го убива. Това е цар Лай, истинският му баща, но Едип не знае това. След време Едип стига до Тива, където градът е измъчван от чудовището Сфинкс. Той разгадава загадката и спасява града. Като награда жителите му предлагат трона и ръката на царицата Йокаста. Едип приема, без да подозира, че тя е неговата майка. Така пророчеството се изпълнява напълно. Годините минават. Едип и Йокаста имат 4 деца – Антигона, Исмена, Етеокъл и Полиник. Но един ден чумата поразява Тива. Търсят причината и истината излиза наяве. Едип разбира кой е той наистина, кого е убил и с кого е живял. Йокаста не може да понесе позора и се самоубива. Едип, обезумял от болка, ослепява сам себе си. След това той напуска Тива, придружен от преданата си дъщеря Антигона. Тя е единствената, която застава до него в огромната му трагедия. Години наред двамата скитат из Гърция, докато стигат до свещения лес край град Колон. Там Едип получава знак, че краят му наближава. Той благославя Антигона и Исмена, сбогува се с тях. И в тишината на свещения лес Едип умира, приемайки най-накрая покой след живот, изпълнен със страдания и съдба, която не е могъл да избяга. С неговата смърт завършва историята на Едип и започва трагичната история на Антигона и нейните братя.